Вече 15 години програмата за жените в науката на Лореал и ЮНЕСКО вдъхновява, подкрепя и вярва в потенциала на българските жени учени, техния талант, смелост и откривателски дух. Тя отличава научните им постижения и ги стимулира да продължат да се занимават с наука именно тук, в България. До днес програмата за жените в науката в България е подкрепила 39 изключителни жени, 39 революционни проекта. От опазване на биоразнообразието до борбата с климатичните промени. От технологични иновации на бъдещето. През тайните на Вселената. До лечението на редки болести. И медицински открития, които дават надежда. Тези вдъхновяващи жени посвещават живота си на напредъка на науката и своите изследвания, с които превръщат най-големите предизвикателства на нашето време в реални решения за хората и планетата. Страст, истина, иновация, вдъхновение, решение, красота, бъдеще, смелост, откритие. От 2010 година насам програмата за жените в науката на Лореал и ЮНЕСКО вдъхновява младите жени да преследват научна кариера, да имат смелостта да счупят стъкления таван и да разширяват възможностите в науката. Програмата ми даде увереност да продължа напред. Помогна ми да продължа с изследванията си тук, в България. Направи труда ми видим и ценен. Програмата ми помогна да продължа да се занимавам с наука. Да разширя научните си хоризонти. Да се почувствам оценена и да имам по-голямо самочувствие. Програмата за жените в науката на Лореал и ЮНЕСКО продължава да доказва, че жените са двигател на научния напредък и вече 15 години ги вдъхновява да изберат науката. Защото светът има нужда от наука, а науката – от жени.